Сега в района, примерно, знаем, че имаме 19 540 яребици. В това число и 19 540. В това число и скална яребица. Наречена още кеклик. Не са малко. Обаче природните условия тук са такива, че нормалният запас трябва да бъде 44 000. Много нещо не съм натрупал вече. Като дойдете, ще ви го покажа. Кога ще седна да го обработвам този материал? Цели папки. Времето се не достига. Срок има ли? Не е въпроса в срока. Срока е тук вътре. Айде бе, айде, тама се рекох, че няма да дойде. Нов колега, Трифонов. Това е Георги. Рекох си, ще вземат да не дойдат. Как така? Нали се договорихме? Абе, така е, ама всичко се случва. Няма такова нещо. Що ме е казано, връщане назад няма. Сигурно сте ожедняли, а? Не си прави труд. По една биришка е. Бе. Не. Бай, Георги. То пък бирата свършила. Взех триета.
Колко души са осигурени? Всички ще дойдат. За инструктажа знаят, нали? Казал съм им. Ще дойдат. Имаше ли недоволство? Помъркаха малко. Аз им обещах по 50 грама бездимен барут. Ще трябва да ми съдействаш пред Караконов за 2-3 кила. Няма ли го свободно? Пускат го, но го разграбват. С съчмите не сме много добре. Ние да свършим работа, ще видим. Ама не щетинък. Ако не им обещаеш, няма да дойдат. Добре, да разбрах. Мрежите, какво е положението? Тип-топ. Само като завъртях един телефон и веднага ги дадоха. Митко, хайде. Довиждане. Довиждане. Ми ще дадат, разбира се. Това мероприятие да не е на балдъза ми. Къде е колегата Трифонов? Трифонов! Къде е? Трябва някъде да паркирам. Къде ще ми препоръчаш? Пето може и тук на площада, ама най-добре тегли от дома. Тук минава свят различен. Пипат. Браво. Най-си е сигурно от дома. Ето командировъчните. Удари ми по 2 печата на тия командировъчни. Датите после. Ага. Другари, след изказването на бай Георги, който ни запозна с нашата утрешна акция, какво ми остава да прибавя? Добре. Другари, ще направим една малка проверка. Георги Тодев. Да. Филип Колев. Да. Цветан Русев. Аз. Благодаря. Здравко Андреев. Да. Христо Кормевски. Аз съм. Така. Филчо Кухтев. Аз. И Венец Стратев. Да. Другари, всичко зависи от организацията. И само от организацията. Ние трябва да се вдигнем като един, за да изпълним поставената задача. Умри, но свръзка дай. Така е. Ей, дисциплината, ей. Трудности по нашия път ще има. Не е чудно ние да се сблъскаме очи в очи с нередностите, неверието, с неубедеността и в края на краищата с липсата на чувство за отговорност. Но ние... Ние сме убедени, но пациентите какво ще кажат? Цветане? През работно време
Таксацията също е работа. Вятър работа. Веднъж, нали бяха ми изпратили на една конференция в града. И таман съм заминал, докарват една биволица. Подута като балон, прияла цеклови листа. За малко да не ме глобат четвърт заплата. И какво стана, умря ли? Кой да умре? Биволицата. А като нищо. Обстипация кута. Ага. И Господ да слезе не може да спаси. Какви са тия сравнения? За кое? Тия. Ами... Да ги освобождаваме вече. Бързаш ли за някъде? Абе, телевизията. Посрещай гости, Тотки. Мини. Добър вечер. Заповядайте, влезте. Так, извинявайте. Асенов. Благодаря. Трифонов. Колега. Тотка. Моля. Ние можехме и в аперитива да хапнем, но... Бай Георги, като е рекал... Веднъж сте дошли тук, няма да ви пусна да ходите по кръчмите. Георги, ракията е на дъното. Моля ти се, слез да наточиш. Георги. Георги, хайде. Абе, какво става в Северна Ирландия, а? Тия протестанти? Загубена работа. Ама защо стоите, те не седнете? Ми седнете, па гледайте. Седнете. Завареният велосипед е най-новото производство на завода за двуколесни превозни средства в Ловеч. В края на миналата година бе произведена първата пробна серия. Тази година се предвижда да бъдат направени 10 000 броя сгъваеми велосипеди. Достатъчно, бай Георги. Не. Малко е? На мен не. Дядо Станчо един кумшия. Па вечер иди да гледа телевизор. Добър ви вечер на всинца ви. Добър вечер. Станчев. Асенов. Станчев. Аз така. 9 градуса Ленинград, 13 градуса Берлин и Виена. И през следващите 2 дни цената ще остане под влияние на сравнително хладния въздух. По-значителна облачност се очаква през първия ден и на места, главно в югоизточна България, да превали дъжд. През втория ден ще преобладава слънчево време. Валежи не са изключени в следобедните часове над планинските райони. Максимални температури за повечето места между 14 и 19 градуса. Хайде сега, лека ви нощ. Що бързаш, дядо? Що не погледаш още малко? Той друго не гледа. Само прогнозите гледам. Сега пак се заражда един антициклон в запада. Абе, той антициклоните се от запада се зараждат. Ами, виж какво? Не. Ще пиша на Любка аз едно запитване. Коя е тази Любка? Дежурния синоптик. Балкан Турист предлага почивка на море в първокласните курорти Златни пясъци, Ружда, Слънчев бряг и Албена. Виж. Яш, другарче. Яш, не се срамувай. Не се срамувам.
Не се срамувам. Ами той е още млад. Не ходи много между хората. Не знае как да се държи. Отскоро ли е на служба? Няма и месец от как взел диплома. И ние си имаме син инженер. В София е. Може да го познаваш. Иван Георгиев се казва. На улица Позитаново живее. Номер 120. Позитаново? Да. И там остана да живее. Булката му се казва Диана. С сини очи и косата си я носи нагоре на качул. Не го познавам. Аз съм учил с Свищов. Ще намерите отлични условия за отдих. Спокойствие, красива природа, слънчеви дни. Айде на здраве. Айде, момче, айде на здраве. На здраве. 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 От коя страна ще легнеш? Все ми е едно. Той не ме е все едно. Хайде аз от тая. По-далеч от прозореца. Извинявайте. Извинявайте. Всяка вечер, ако отделяш по 5 минути за косата си, няма да опришивееш. Ето така. Употребявал съм боров екстракт, шампуан, алантоин, лосьон тоник. Но най-съм доволен от жълтъка, обикновен жълтък от яйце. Заздравява косама и го прави еластичен. Колега Трифонов, хайде. Че утре работа ни чака. Доброто, драги слушатели! Утрената гимнастика започва.
Утринната гимнастика освежава и ободрява организма. Затова изпълнявайте упражненията всяка сутрин. А сега се пригответе. Облечете се в леко и удобно облекло за изпълнение на упражненията. И бъдете готови. Добро утро, добро утро. Добро утро, Добро утро. добро утро. Добро утро. Добро утро. Айде. Клас, стани! Клас, смирно! Заповядайте. Благодаря. Здравейте, ученици! Седнете. Днес ще имате самостоятелни занятия. Първи клас, да внимавам. По една страница от тетрадките ще изпишете с лулички. Втори клас. Втори клас на 17-та страница в аритметиката има 3 задачи за събиране на цели числа. Ще ги съберете. Трети клас. Трети клас ще учи урока за покръстването. Тук четвърти клас. Четвърти клас. Четвърти клас ще бди за дисциплината. Ангелина. Ангелина днес ще ме замества, после ще ми каже кой как се е държал. Другари учител, нали щяхме да имаме спортен полуден? Отлага се. Важно мероприятие ме принуждава днес да не бъда в училището. Ще си изкарате 4 часа, после тихичко ще си отидете. Ангелина, ти после ще заключиш. Нали знаеш къде да оставиш ключа? Под изтривалката. Стойте. Как е? Здравейте! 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 Здравейте, другарио! Здравейте, другарио Зенов! Здрасти! Добро утро. Да, с вас се ръкувахме. Готови ли сме? Готови сме. Та е верно. Всички са на лице, с изключение на тия, ги няма. Кого няма? Цветан, ветеринарния техник.
Къде е Цветан? Даскале, прескочи до лечебницата да видиш защо се бави Цветан. Айде. Ей го къде? Така се получава на практика. Пардон. Една брънка от веригата, ако не е в изправност, нарушава се ритъма на цялото. Кое време стана, сме още на изходния пункт. Широки славянски души. Айде, заминавайте, казвам. Ако не трябваше, ние щяхме да те повикаме. Вземеме, бе, комшо. Не може, списъка е попълнен. Какво иска? Да дойдал с нас. За него работа. Вземете ме, бе, другарю. Би трябвало да ме вземете, бе, началство. Познавам ги да лежат тия пущини. Малко ли съм кръстосвал мерата? Не е за твоите години, дядо. Ами ако се развали времето? Виж, тук не сте прави. Нали с нощи Синковец се предаде по телевизията, че времето запазва характера си. Но каза и за антициклона. Има време да дойде, младо. Пиши го в списъка. Да го вземем, като е толкова мераклия. Иди се приготви, че тръгваме. Но аз съм готов. Само да оставя гемчето. Дисциплината, това е преди всичко умението да... Не може да дойде, имал работа. Вие казахте ли му, че го чакаме? Казах му, ама... Той Цветан е малко бамбашка. Как така бамбашка? Всички сме бамбашка, но... Щом се постави задачата... Как та е бамбашка, бе? Какво значи това бамбашка? Обича да задава въпроси. И да спори много обича. Особено Ясно. Далече ли е лечебницата? Съвсем наблизо е и там срещу Бабини Йони. Елате. Цветан! Какво говорихме с нощи и какво правите сега? Не може така, млади човече. Вие сте обществен служител и трябва да... Нали виждате? Вулнус лацератум. Раната е дълбока, трябва да се обработи. Бива ли да го оставя и да гоня Михаля? Ако не дойдете, ще подам рапорт. Бамбашка.
Това е положението, брат. И аз съм оставал. Моите ще обърнат училището с главата надолу. Това е. Изпусна ли го на щес? Изглежда, че е прескачал телен ограда, защото си е разправил крака. Аз мислех, че е вулнус лацаратум. А то какво излезе? Вулнус пунктум. А. И трябва всеки час да се маже с метилен блау. Еми. Къде се губите, бе? Тук ви търся, там ви търся. Добре, че ми казаха, че сте към лечебницата. Леко. Опа. Леко. Кротко, не. Каква е тази крава? Това е Роска. Взеха за себе си да се поразтъпче малко. Неде. Хайде, бързо. Времето напредва. Хайде, Роске. Добро утро, Краси. Хайде на слука! Да се обадете на връщане. Наготово и баба знай. Ела с нас да ноти работи късмета. Ще ме вземете ли? Хайде! Коя беше малката? Красимира, акушерката. Нейната е занаят. 5 раждания на годината. А през останалото време? Клати си краката. Които, впрочем, никак не са лоши. Да си станал акушер, бе. Ако я бяхме поканили, щеше ли да дойде с нас? Като нищо. Тя не ще много кандърми. Защо? Не е лошо, момичето малко е поизостанало от приятелките си. Фюгла спезле с ергелите. От тук ще започнем. Най-напред от тази ливада, ако се не лъжа. Цвекло е, още не е плеве на тревата.
Да, цекло. Да. Мястото е подходящо. Сега. Някой да услужиш джоб до нощче? Бай, Георги, само за малко. Дай. Дебо, ние нищо не направим. Някой да има да услужи с джобно нощ. Другари Асенов? Да. Аз се каня. Как да го кажа? Аз такова, виж, ако беше лов, участвал съм. Да. Веднъж в Родопите съм участвал в лов на диво прасе. Ама това днешното, как да го кажа, не ми е много ясно. Какво неясно има тук, бе? Това да е. Няма нищо неясно. Какво неясно има тук? На квадратен километър толкова по толкова... Нали? Какво неясно има? Получените данни се сумират и се нанасят в съответните графи. Кой е този? Магазинер. А той с нас ли е? Какво говорех? Какво неясно има? Получените данни се сумират и се нанасят в съответните графи. Той е като картата на България. Да се чудиш как е чертана. Това, деретата, пътища, линии, всичко е начертано. Ти по-добре гледай си кравата, да не влезе в цеклото. Ножа! На кого е ножа, другари? На кого е ножа, обадете се! Благодаря. Бай, Георги, чантата, ако виждаш. Така. Хайде, другари, да започваме. Хвърлите цигарите и да започваме. Бай, Георги, командвай си хората, моля се. Ако е за командване, ние лесно командваме. Само кажи на къде. Как на къде? Напред. Разтягаме се в верига, по протежение и в дълбочина. Колега Трифонов! Елате насам. Колега Трифонов, вашата задача ще бъде пломбирането. Ето ви клещите. Ето и пломбите. Както се оговорихме, нали? Дясното ухо от вътрешната страна. Да. Штрак, штрак. Другари Асенов! Другари Асенов! Да. Имаме си челен дозор. Не. Да го пусна ли вече? Пусни го. Мрежите на десния и на левия фланг. Айде. Давай. Айде. По-бързо. Не през стеклото!
Тези пломби ми напомнят. Насам. Чета го някъде по списание. Къде? Слагат на един щъркел на крака пръстен с номери с разни други данни и след това като се върне в ято, другите птици започват да стрънат от него. Още. Не го приемат в ято. Не го приемат. Смятат го за радоотстъпник. Продал се, значи, за едно златно пръстенче. Остави така. Не го приемат. Не го приемат. Вие счетоводител ли бяхте? Начален учител съм. Другари учител, оставете тия истории на вашите ученици. Тук нямаме време. И освен това, пломбирането е изпитана метода. И не се отразява на психиката на пломбираните. Това е доказано научно. Добре. Що бе доказано? Мрежите са разпънати. Ти само кажи какво да прави. Разпръсни се! Внимателно и осторожно! Под всеки храст, под всяко листо! Нали? Да не остане нито квадратен сантиметър необхванат! Осторожно! Под всеки храст и под всяко листо! Да не остане нито квадратен сантиметър необхванат! Тръгвайте! Къш! Как е на десния фланг? Добре! Само от към Зайка сме зле. Чудна работа. По-рано тук беше пълно, като вълки се прескачаха. Барем един да се беше пръкнал за севте. Машината ги прогони, комшо. Техното ушо е чувствително и не е като човешкото. Каква машина, бе? Аеропланите, бе. Точно над нашето село. Над нашето землище минава. Аеропланът от Истанбул за Копенхаген. Защо гръмнахте? Защо гръмнахте? Кучето викам. Къде се е запяло това животно, бе? Ще вземе да се изгуби, 65 лева съм дал за него. Ще се запилее, хич няма да те пита. Хич няма да те пита. Защото му развърза каишката. Моята Роза би направила същото. Обаче аз я държа изкъсо. Държа я изкъсо. Да бяхме минали към зеленчуковите градини. Известно е, че дългоухите са любители на зелето и на морковите.
Правилно. А къде са градините? Там. Онова оттатък е зелето. Там. Там. Да, оттатък. Абе, Ира. Давай. Хайде. Нищо. Надръж малко. Да, ще малко да опитам. Бай, Дончо! На. Доня, дай свълницата. Само ми взе за ракия. Другаре Веселов, зеле. Заповядайте. Не, ще ме обидите, моля. Да. Не консумирам сурово състояние. Айме ви. Ама защо? Гъмжи от витамини. Чиста целулоза. Дайте на моя колега. Той е млад и има здрав стомах. Трифонов! Колега Трифонов! Ало! Викам двамата. Трифонов! Колега Трифонов! Ей, сега беше тук. Аз му дадах пушката, разгледай, ми я върна, извинете. Трябва да е отишъл да повънка. Царевицата къде е? Ама не бе, ама що? Тъй като се търси, какво ще правим? Така ли? Колега Трифонов! Трифонов! Колега Трифонов! Трифонов!
Къде ходиш, бе? Къде ходиш, бе? Новобранец! А? Каква е тази самоотлъчка? Ще се види тежка службата. Той и пломбите отнесе. Къде да го търся? Но аз ще подам рапорт. Трифонов, не правете шеги! Дошли сме работа да вършим. Да не е легнал под някоя сянка. Ще му откърти. Как така ще легне? Нали цяла нощ спа? Знам ли? Те младите не са много завярвани. Да ви кажа ли къде е? Той няма къде да отиде. Командировъчното му е в мене. Какво ще дадете, ако ви кажа? Стига, децето, стига с твоите мурафети. Ако го знаеш, кажи го. Ще ме пуснеш ли да си хода? Всички ще си ходим, като свърши акцията. Всички ще си ходим, няма да спим зелето. Тогава ще си мълча. Ако е въпросът и друг може да знае. Не е задължително човек да е инспекторът Мегре, за да се досети. Кажи, бе, даскале, кажи, ако знаеш къде. Е там, здравната. Касето... Кого търсите? Видях го аз. Да не мисли, че не съм го видял. Но той е болен, дойде за лекарства. И с кафе ли го лекувате? Или му гледате на кафе? Вие гледачка ли сте? Гледачка е. Дойдох да ми каже къде са се изпокрили дивите зайци. Всичко на този свят трябва да се знае. Тревата на тая ливада, ако кажат. Ще я преброим. Тревичка по тревичка. Ще я групираме, ще я сортираме, ще я класифицираме. Ако се наложи. Но да не забравяме, че ни предстои още доста работа. Ето тази ливада там. И тази ливада. И това цвекло. И цвеклото. Нали? Да. Моля ви се, другарю Сенов.
И какво сте наредили тук? Нищо ли? Това страшна работа, знаеш. Гледай сега, всичко... И то като на банкет. Нямаше нужда, знаеш. Ами какво, да бяхме покапнани? Айде, заповядайте. Абе, там. Какво? Там. Тия формалности знаеш. Моля ви се, другари, сядайте. Моля ви се, другари, сядайте. Айде, другари, сядайте. Айде да сега другари, сядайте. Ето. Я опитайте. Я вземи това. Абе, остиги това ключове, стиги с това ключове. Благодаря. Специално за вас. Стига. Че то само ракияно време, бе. Колко да, вземи. Дай остигам Я опитайте от това жълто питие, догаря само. Дай насам. Който пие? Не остарява, се успокоява, разветрява, млад си заминава. Юбре, Величко, как ги нидиш като шпикер от точката? Другари са. Не. Аз не. Моля, малко, другари са. Абе, много малко. Оф, то... Много е хубава ракета, другари Весено. Бабачка. Не, като от Винпром. Заповядай. За ваше здраве! И за твое. Луканката е много. Добре. Пива ли? Пие. На твое здраве. Вземи от кашкава. Ако обичаш, подай малко кашкава. Браво, момче. Почваш да ми харесваш. Много е хубава ракета за това. Че влезе в крак той. Ама отначало, като... Всеки новак се дърпа. Като ти в казармата ще му дори е къл. Жените. Жените. Ана, здравей, дядо Стачо. Ще ти дам красно. Заповядай. Ана, дядо Стачо. Бабанката. Ана, здравей, дядо Стачо. Ще ти дам красно. Колега Филипов, моля ви. Какво е човекът, приятели? Човекът е храсталак. И никой не знае от кой храсталак ще изкочи заек. Добре казано. То само ти знаеш. Дайте стига, остайте сега. Дайте за моля за накрая. Дай насам, дай. Заповядайте, другари Весено. Тихо, другари, тихо. Има думата другари Асенов. Да се готви другари Трифонов. Трудно е да се говори така. Тихо, другари, моля ви се. Тихо. Нощ имаш? Няма. Тихо. Другари, има неща, за които трудно се подават. Нищо. Които усещат само тук вътре. Понеже тая югла. Те нищо не знае. Хубав край. Хубави хора. Другари, аз не съм ви казал още. Обаче, на времето, аз тука... Но това са ергенски работи. От ергенско време. Коя мома беше? Коя? И мълчиш до сега? Хубава мома беше. Хубава. Югла от край време се слави с хубави жени. За разлика от мъжете. Хубав край. Хубави хора. Кажи бе, другари Асенов, все пак любопитно е. Минали времена. Минало за минало, другаш родител. Учител. Учител. Заповядай. Луканка има ли? Бай, Георги! Здравей! Здравей! Айде, дявайте. Слушайте, бе! Дивече е национално богатство. Както писа пресата, това е живото злато на нашата земя. И ние трябва да знаем запасите. Какво разполагаме?
Вятър работа! Нищо няма да направим, да си ходим! Какво направим, направим? Това са грешни пари, бе, бай Георги. Да не се ме викали, бе. Ама за какво ги мъкнем? Какво мъкнем тия мрежи? Тъй бе, ще не платил, бе? Всичко ще бъде платено! Абе, по два трудовака, малко не ви се. Абе, ти бе, защо не може да си съвземе нашето стопанство? Ти касата на стопанство е като едрите трени трябва мрежа. Нищо не може. Вие счетоводител ли бяхте? Не, начален учител. Ако станеш гимназиален новостар, ще станат ясни. Цветане, пак се много да приказваш, ей! Слушай, приказва той, ама защото му е широко около врата. Ама ветеринарите са кът. Каквото се да приказваме? Кой ще ни лекува добитъка, ако ги прогоним, а? А сега като събера всички на преброяването, аз ще издам труд. Само, че машинка няма. Много това са, дай едно парче. Има една чудесна машинка. Съвети има. Значи он ми казва, много вика ти трака кал. А другия вика, какво ни чу? Абе, много вика ти трака кал. Пак ни чули. Много вика ти трака кал. Ама коня му не те чува, много ми трака кал. Хубави хора! Хубав край! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора, хубави. Имам толкова данни събрани, толкова данни! Екстази! Щати да не наши гордици, бе! Ама